до която са достигнали сърбите през 1330 година. Стефан Душан. Айде да не псу. Как се казва земята? Извор да казва? Това е Радомирското поле и извор. Селището извор. И понеже Михаил цар български шишман трети Асен е бил утепан у Шишманица долу при Кюстендил, тук е дошъл неговия брат. Белаур се казва. И ловешкия деспот Иван Александър по-късно става цар на българите. И тук, на това поле, им е бал мамата на сърбите. Им казал, махайте се от тука, ако сте живи. Ако искате да имате държава, продължавайте на запад. Иначе, че дойдеме да ви отрежеме главите. И това е. Ей тук, на ей тия полета. Сега влизаме в един пролом. Струмския пролом. Където има още много, много страшна история. Ей, братя и сестри, ние сме българи, бе, ние не сме боклуци, бе. Ей, бе. Еми, влизаме в дефилето, наречено Земенски пролом на река Струма, където ще видите природни неща, които даже и у Канада и у Америка ги нема. Но продължаваме. Братя и сестри, вижте тия полета тук, през които преминаваме. Те дават хляба на българите. Лагове, така ли? Лак е нива. Еми, вижте ги зелени, ние се намираме преди нова година, а те вече почват да раждат. А сърбите решили да стигнат до тук и да ни вземат леба и сърцето. Не може да стане. Ако половин България е паднала у моята земя, другата половина е дошла и е изгонила и сърби, и византийци, и всички боклуци. Им казала, ако искате да имате държави, ако искате да имате народ, не ни бутайте, защото ще ви отрежеме главите. Калище. Наближаваме Земен, откъдето влизаме в Земенското дефиле.
джунглата. Welcome to the jungle in my home, in my place, in my river, in my mountain. Welcome. Това е река Струма. Вие се. И земенското дефиле. Какво се отваря там? Да. Какво се отваря там? И с момента сме на видео и снимаме. Гледай, гледай какво чудовище имаме тук. Виждам го, чудесно. Това е скакавица. Скакавица на... Гледай, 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 горе. Скакавица на рив гърбани. Зад гърба, ама, добре. Ей ги каштурките по край ръката. Това е моята ръка. Така ли сега ще седеш? Да. Това мене. Ела, ще обиколим и като се дършим, купеш някакви неща и тогава ще спеем. Гара Ръждавица, което е най-близкото до село Станско. И това место. Река Ръждавица се влива в Струма. Следваща е Конинската планина. Целият този район е Шишманица. За което в предишните клипове историка Пламен Михайлов говори. Дъното е Осоковската планина, а зад нея вече граничните държави Сърбия и Македония. Наближаваме
Шишковци, родното място на майстора. Вече влязахме в Кюстендил и това вече е